Христос възкръсна от смъртта. Това е радостта, която имаме всеки един от нас. На вашите листове, които имате, ще прочетем един текст и ще разсъждаваме три среди подред. Това е римляни, а извинявайте, първо послание към Коринтините, глава 15, където апостол Павел казва на Коринтините, ще ви разкажа отново това, което е основата на нашата вяра. И това е нещо, на което мисля, че се струва да прекараме поне три служби да задълбаем. Ще помоля да се изправим в уважение към Божието Слово и днес ще прочетеме първата част от първи до 20 стих. Първо послание към Коринтините, глава 15, стих 1. Още, братя, напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което и приехте, в което и стоите, чрез което се изпасявате, ако го държите, според както съм ви го благовестил, освен ако на празно сте повярвали. Защото първо ви предадох онова, което и приех, че Христос умря за греховете ни според писанията, че беше погребан, че беше възкресен на третия ден според писанията и че се яви на Кифа, после на 12-те. И след това се яви на повече от 500 братя наведнъж, които повечето и доста са живи, а някои починаха. Че после се яви на Яков, тогава на всички апостоли, а от всички най-накрая се яви и на мене, като на някой старсак. Защото аз съм най-нищожният от апостолите, който не съм достоен и апостол да се нарека, понеже гоних Божията църква. Но с Божията благодат съм, какъвто съм. И дадената ми Негова благодат не беше напразна, но се трудих повече от всички тях, не аз обаче, а Божията благодат, която беше с мен. И така било, че аз се трудих повече, било, че така проповядваме и те, и аз, и вие така сте повярвали. Ако се проповядва, че Христос се възкръснал от мъртвите, как казват някой между вас, че няма възкресение на мъртвите? Ако няма възкресение на мъртвите, той Христос не е бил възкресен. И ако Христос не е бил възкресен, то напразна е нашата проповед, празна е на вашата вяра. При това ние се оказваме и лъжесвидетели на Бога, защото свидетелствахме за Бога, че е възкресил Христос. Когато Той не е възкресил, ако мъртвите не се възкресяват. Защото ако мъртвите не се възкресяват, тогава и Христос не е бил възкресен. И ако Христос не е бил възкресен, суетна е вашата вяра, ако сте, вие сте още в греховете си. Тогава и тези, които са починали в Христос, са погинали. Ако само в този живот се надяваме на Христос, то от всички човеци ние сме най-много за съжаление. Но сега Христос е бил възкресен, първия плод от починалите. Може да седнете, миле брати и сестри. В дните около Възкресение Христово имах възможността да говоря с доста хора. Някои твърдяха, че са християни, други ясно си казваха, че не са християни. И винаги имаше този проблем в такива дискусии относно... ще може да пуснем файла? Относно... прераждането или възкресението. Много хора ги бъркат двете неща. И искам да го обясна. Днеска може би няма да е толкова като проповед, колкото ще е библейски урок. Ще се опитаме дълбоко да навлезем а, в текста, но преди това трябва да, да обърнем внимание на, на разликата и от сега Библията не говори за прераждане. Библията не говори за карма. Няма такива работи. Има такива фрази, които вървят в обществото. Ако ти е писано да се отдавиш, няма да, няма да се обесиш нещо от този род. Това не е библейско. Библията казва, че ние имаме отговорност и че имаме свободен избор и този свободен избор води последствия за благословение или проклятия относно нашия живот. Преди да настъпим нататък, какво е прераждането? Ако си жаба, ама си добра жаба, в следващия си живот ставаш царица. Да, ама ако си капризна царица, лоша царица, в следващия си живот ставаш крокодил. И това е един постоянен цикъл. Това е прираждането. Един постоянен цикъл, в който ти със своите си дела, със своите си постъпки се да си най-добрия крокодил и да станеш отново принцеса и най-добрата принцеса та вече да вече да, да тръгнеш да се развиваш нагоре към по-висше и по-висше създание. Това в Библията го няма. Чуйте какво казва Библията относно тия неща. Еврей 9 глава 27 стих. И така, Както е определено на човеците веднъж да умрат, след това настава съд. Няма жаба, принцеса, крокодил, гуштер, цар, президент, няма такива работи. Това е индуистко вярване, това не е библейско вярване, това не е християнско вярване. Много хора го бъркат и твърдят, че са християни, но го бъркат. На друго място, поради чий грях, негофири на родителите му дадения човек е наранен. Исус казва нито поради негов грях, нито на родителите му, но за да се изявят в него Божиите дела. Друго на което обръщаме внимание е кармата. Това е а, има една част от нея, която много битува в, в Българина. Ако родителите са били лоши, ти ще бъдеш наказан от Бог заради тяхната лошотия. Това не е библейско вярване. Чуйте Библията какво казва специално за това нещо. Бог казва какво искате да кажете вие, които употребявате тази, обърнете внимание на думата, която Бог казва, поговорка. Сам Бог казва, това не е истина. Относно Израилевата земя, като казвате, бащите ядоха кисело грозде, а на децата оскоменяха зъбите. Тоест бащата ял кисело, а на детето е отишло проклетията от това кисело грозде. Заклевам се в живота си, казва Господ Ехова, няма вече да има повод да употребите тази поговорка в Израел. Значи Бог казва, първо, това не е от мен, вие използвате поговорка и ще направя всичко възможно тази поговорка да я няма вече. И обяснява как ще го направи това. И той казва какъв е проблема. Защо синът не понася наказанието на бащиното си беззаконие? Когато синът е поступвал законно и право, пазил е всичките ми наредби и ги е извършвал, той непременно ще живее. И още един път, всичко това е в Езеки 18 глава, душата, която греши, тя ще умре. Тя ще бъде наказана. Синът няма да понесе наказанието за бащиното беззаконие. Нито бащата ще понесе наказанието за синовото беззаконие. Правдата на праведния ще бъде за него и беззаконието на беззаконника ще бъде за него. В християнство няма карма. Всеки един от нас е отговорен за своите си дела. Не може вярата на татко да ми се прехвърли на мен. Не може проклетията на татко да се прехвърли върху мен. Беззаконията на татко да се прехвърлят върху мен. Лично всеки трябва да застане сам пред Господа. И това е нещо, което ти дава сила. Това е нещо, което дава на всеки един възможност. Ние ни не сидваме с. Товара от греховете на баща ни и майка ни. Пред Бог ние заставаме за нашите си грехове. Той е верен и праведен да очисти и да ни прости греховете. Та, Библията не учи за прераждане и за карма. Библията учи за възкресение. И това е нещото, върху което апостол Павел говори и цялата. Първо Коринтини 15 глава е свързана с възкресението на Исус и нашето възкресение. Ако си отидете у вас, моля ви тази седмица, прочитайте 15 глава. Тя ще говори за три неща. Тук в моята Библия е разделено на възкресението на Исус, възкресението на мъртвите, възкресението на тялото. В детайли апостол Павел, вдъхновен от Бог, ще ни покаже основата на вярата на християнството. И откъде идва нашата надежда, откъде идва нашата радост. Тя не е от това, че каквото съм си поискал, това Бог ми е дал. Това не е християнско вярване, дори мили братя и сестри. Не е християнско. Аз съм верен на Бог и се оставям в Неговите ръце, Той да определи кое е и кое не е. Това е степен на невероятна близка връзка с Господа. И цялата Библия има това за цел. Няма нужда ние да сме религиозни само веднъж годината или два пъти на Рождество и на Възкресение да отидем на църква и това да не е работата с Бог. Бог иска да е твой баща. Бог иска да е твой спасител. Бог иска да е твой изкупител. Бог иска да те даде от Неговата радост в тебе, от Неговия мир да стане твой мир. Неговата надежда да стане твоя надежда. Неговата любов да стане твоя любов. Това е смисъла на християнството. За да може Божия човек да стане пълноценен. Не тук да си на 50%, там да си на 100% и горе-долу, нали, средно-аритметично не обича така. 75% съм с Господа. Бог иска всичко от нас, за да може да се разлива в благословения в нашия живот. Въпросът, който ще се задаваме днес и следващия път е колко е важен факта на христовото възкресение за християните? Може ли да вярваш във възкресението или да не вярваш? Очевидно е тук вече не говорим за, а, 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 за прераждане и такива неща. Това е не християнско и не библейско. Няма какво повече да го дискутираме. Карма не християнско, не библейско. Повече няма да говорим за това нещо. Ще говорим за Възкресението на Христос. В текста, който прочетахме, очевидно апостол Павел дава отговор на хора, които са си казвали, че няма Възкресение. Каквото е, това е. Теглиш, буташ, това е. И Павел казва, как да няма Възкресение? Има Възкресение и започва да ни обяснява колко е важно Възкресение Христово. Вижте как започва с, с началото на главата Още братя. Напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което и приехте, в което и стоите. Павел казва, отново ще ви разкажа за основите на християнската вяра. Отново ще ви разкажа за благовестието. Думата е много интересна, която казва, в което а, и стоим. Като думата стоим означава имам увереност. Нашата увереност се крие в... Възкресението на Исус Христос. По чечение на текста ще обърне внимание какво означава това и това е основата на нашето спасение. Възкресението на Исус Христос. Апостол Павел казва, чрез което се изпасявате, то че е много важно. Възкресението на Исус е нещо, в което ние вярваме и то е основата на нашето спасение, чрез което се изпасявате, ако го държите според както съм ви го благовестил. Да виждаме, че става въпрос за спасението на душата. Павел ще говори за нещата, които са от първостепенна важност в християнския живот. Това са неща, върху които не може да имаме две мнения. Не може. Това е нещо върху което трябва да сме едини, и това е нещо, което ни прави християни. Павел казва, това трябва да е основата ви. Това нещо ви трябва да сте убедени. Върху това нещо вие трябва да стоите във вашата си а, вяра. И вижте, каква фраза използва. Ако го държите. Тук не е условно, когато Павел използва това нещо, е по-скоро показателно. Тоест, истинските християни никога не могат да бъдат бивши християни. Това е много важно да го, да го осъзнаем. Не може човек да каже, едно време вярвах в божествеността на Исус и че, че Той е възкръснал, но вече не вярвам в тези работи. Не. Това най-вероятно означава, че твоята вяра никога не е била истинска. Може да си сложила една фасада, която да е изкарала годините на твоя живот, но в дарен момент тази фасада пада. Бог не е будала. Бог вижда, през, през нея времето изявява празнотата на твоята и на моята вяра. Тук говорим за не само да знаеш нали, а, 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 умствено, да си убеден, и интелектуално да си убеден във Възкресението на Исус и тия работи, да го знаеш като информация. Тук говорим за нещо, което до такава степен навлиза в тебе, че променя начина ти на живот. Искате да приличаш повече на, на Исус. Нещо отвътре има желание да бъдеш угоден на Бог във всяка една част от твоя живот. И когато има грях някъде, ти не го търпиш не си кажеш, хей, какво хубаво нещо, Господи, той ще се стоя с него. Не, ти си кажеш, Господи, махни го от мене. И това е много важно да, да осъзнаем. Ако пребъдвате в моето учение, казва Исус, наистина сте мои ученици. И ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. Не ако знаете моето учение, не ако научите моето учение, думате, прибъдвам. думата е пребъдвам. Думата пребъдвам, може би, най-съвременният синоним който може да използваме, ако киснем. Нали една гъба как кисне във вода? След време всичко тя попива. Цялата гъба попива цялата. А ако ние киснем в Христовото учение, Исус казва, ще дойде истина в живота ти. Изведнъж ти ще осъзнаеш нещата така, както трябва да бъдат и за първи път в живота си ще бъдеш свободен. А свободата, която Бог дава, дава надежда. А свободата, която Бог дава, дава мир. А свободата, която Бог дава, дава истинска радост, която е независимо от обстоятелствата. Ти си уверен в истината, в този свят и в живота си. Апостол Павел продължава и казва следното. Предал ви главно онова, което съм и е приял. Че Христос умря за греховете ни според Писанията, че беше погребан че беше възкресен на третия ден според писанията и, и, не, и се, че се яви на Кифа, това е арамейското име на апостол Петър, апостол Петър, после на 12-те, че след това се яви на повече от 500 братя наведнъж, от които повечето и до сега са живи, и, а някои починаха, че после се яви на Яков, брата на Господа, тогава на всички апостоли, а от всички най-накрая се яви и на мене, като на някои и Стърсак. Богословите са на мнение, че от стих 3 до 7, дори всъщност извинявайте до 8, е изповедта една от ранните изповеди на ранната църква. И накрая тя е завършвала с всички, а всички най-накрая се яви на мене, като на някой старсак. Това ти и аз може да го кажем за нашия живот. Ще видим какво означава живота на апостол Павел. Но накрая Божията любов дойде и в твоя дом и в твоята душа, и в твоето семейство. И ти имаш тая надежда, имаш тая радост. И ако изследваме времевата линия на Божието а, действие в света, ще имаме Исус, ще имаме Петър, ще имаме Павел, ще имаме Яков, брата Господен. И вървейки по тая линия, до 2023-2024 ще бъдат твоите и моите имена. В Божиите очи. Света може да ни напомни, света може да ни назнае. Но в Божиите очи, ти и аз, които сме повярвали, които сме предали живота си на Исус, ставаме от поколението на Божиите хора. Това е невероятна привилегия и благодат, която имаме. Апостол Павел казва, вижте как започва. Предадох ви главно онова. Тоест, аз ви говорех само най-важното. Само главните неща ви говорих и казва, не е нещо, което аз съм си измислил. Вижте как продължава текста. Което съм приел. Тоест Павел не е казал, аз съм се стоял, медитирал съм, мислил съм, чел съм Стария Завет. И изведнъж това се е случило. Не, на него му е дадено това нещо. И ние знаем къде му е дадено това нещо. По пътя за Дамаск. Когато той падна на земята и срещна Господа. И обърнете, значи той казва, давам най-важното. То не ми е, моя ум, моя ум не го измисли. Това, това нещо ми е открито от Бог ми е открито и след това казва, че Христос умря за греховете ни според писанията. Че беше погребан, че беше възкресен на третия ден според писанията. Да виждаме тук апостол Павел съчетава Стария и Новия Завет заедно, за да покаже, че възкресение Христово не е нищо ново, нищо нечувано. Напротив, това си е бил Божия план още от самото начало. Обърнете внимание, Христос Павел казва, че Христос умря за греховете ни според Писанията, че беше погребан, че беше възкресен на третия ден според Писанието. Това се нарича христологично богословие. Богословие, което е основано единствено и само на личността на Исус Христос. Апостол Павел казва, в началото, когато ви говорех, на друго място в Коринтия ни той казва, аз когато дойдох между вас, нищо друго не знаех, освен Христос и Неговия кръст. И това той казва, тук аз ви говоря за Христос. Твоята и моята вяра е основана на Исус. Ние не се опитваме да бъдем добри хора и чрез нашата си доброта да можем да получим спасение. Не, ние се доверяваме на Исус Христос. Неговата жертва е заместителна. Той зае твоето и моето място на кръста. Това никога да не го забравяме, или брати и сестри. Или Исус, или аз е било наказанието. Бог, поради голямата си милост и благост и любов, възложи целият си гняв за греховете на света върху Исус Христос. Исус не умира като мъченик. Исус доброволно дава живота си. Като заместител на жертва вместо тебе Исус страда за твоя и за моя грях. Това е основата на християнството. Ако може с едно изречение, или Исус, или аз. И Бог избра Исус да бъде наказан, за да мога аз да бъда спасен. Павел също казва, първо, че беше погребан, след това казва, че беше възкресен на третия ден според писанията. Това е много важно. Погребението, смъртта на Исус и Неговото възкресение са основата на Твоята и на моя вяра. Исус умира, като поема вината на Твоя и на моя грях върху себе си. И за да сме сигурни, че това не е просто поредната лъжа, Исус възкръсва от смъртта, което означава, че Бог благоволява в жертвата на Исус. Ако Исус беше умрял, ако Исус, сега имаме някъде да му празнуваме гроба и му имаме кокалите и всички тия работи, това означава, че той е бил грешник като тебе и мене, а грешен човек не може да поеме греховете на грешни хора. Той умира единствено и само за своя си грях. Та Павел казва, е основата на моето благовестие Исус умря Исус възкръсна. Това е основата на твоята и на моята Надежда. Смисълът на всичко това е, той умира за твоя грях и възкресението е доказателство, че наистина заплатата на твоя грях е платена. Бог благоволява в жертвата на Исус Христос. Римляни 10 глава, 9 стих казва, защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, че Той е Божия избранник, че Той е който, в който Господ е благоволил, че Той е съвършенната жертва, която очиства всеки един от твоите грехове, казва римляни, ще се спасеш. Та до тук от този текст нещата, върху които можем да обърнем внимание, първо, че са нещата от първостепенна важност на християните. Говорихме за първите две. Христос умря за греховете според писанията и че беше погребан и възкресен на третия ден според писанията. Много е важно това. Всяко нещо, което става с Исус Христос е част от Божия план. Нищо от това, което става, Бог ти е казал Мале, мале, какво стана? Чакай да оправя бакиите. Не. Павел казва, според писанията е умрял, според писанията е възкръснал. Така че това слово, което имаме, може да му се довериме на не на 100, на 1000%. Безрезервно може да се довориме на Библията, която ние имаме. Кои са най-важните неща възоснова на текста? Първото обърнахме внимание. Павел казва, аз го приех, не го измислих аз. Някой ми го даде и ние знаем кой, а, кой му го даде. Когато беше между седлото на Магарето и пустинята, Исус му се яви и му откри кой е той. Второто нещо, което научаваме, всичко е според Писанията. Третото нещо, което научаваме, то е христологично. Исус беше погребан и възкресен. Твоята и моята вяра е основана на Христос. Затова църквата се нарича християнска църква. Затова наричаме християнство, защото Той умря за моите грехове и Той възкръсна, за да мога аз да имам прошка в Господа. Павел казва: Има свидетели. И тук започва историческата част да докаже на хората, че наистина Исус е възкръснал от смъртта. Когато е, около нас поздравявах така хората, много от тях ми отговориха по правилния начин и веднага добавят, а, ми кой знае дали е възкръснал? Ма викам, как кой знае? Знаят много хора. Апостол Павел тук е казва, яви се на Кифа, на Петър. Апостол Петър го е видял. След това се яви на другите апостоли, 12-те. След това се яви на Яков, брата Господен. След това се яви на над 500 човека. Това не е халюцинация. Това е масово явяване. Наистина Исус Христос е възкръснал от греха и Павел накрая казва Аз съм очевидец. И на мен си яви. Вижте ли как той изгражда Начина по който иска да докаже, че възкресение Христово е важно и че е вярно. Първо той казва, не е мое измислица, Бог ми го даде. Второто казва, изпълнение на писанията. Нищо от това, което става, не е фалшиво. Третото казва, основата е Христос погребан и възкресен. След това казва и има свидетели. Много са. И освен всичко, аз също съм свидетел. В момента фалшивите новини в България най-често вървят по този начин. Аз познавам един, който има един познат, който е ли какво си направил? Ама ти питал ли си го? Не. Бил ли си там? Не. Ми откри... Ами неговия приятел, на неговия приятел, на неговия приятел и не може да му фаниш нишката. И една така лъжлива новина много добре може да върви. Павел тук няма такова нещо. На Петър се е ви, на 12-те се е ви, на жените се яви, на Яков се яви, на 500 човека се яви и накрая аз го видях. Няма съмнение, че Исус Христос наистина е възкръснал от смъртта. И казва накрая, от всички най-накрая се яви на мене като на някой изтърсак. Какво означава изтърсак? Това е човек, който не е роден на време това е седмача или осмача, така казваме на, на лицата, Павел казва, аз го видях и това промени живота ми. Ама аз не съм като другите апостоли. Чисто библейски, новозаветно, периода на развитие на един апостол е около три години. Толкова години бяха апостолите с Исус, момента в който Исус ги е обучавал. Павел казва, аз станах за една нощ. Аз съм като изтърсак, аз не пасвам на, на останалата част от разбиранията а, на, на тези неща. Той каза, аз не ходих си с три години. Аз изведнъж повярвах, разбрах кой е той. Не знаем, после отива в пустинята да може те откровения, които Господ му дава да го, да го подсилят, да го укрепят в вярата. Да, обръщаме внимание на няколко от основните вярвания относно Възкресението. Според писанието е, исторически доказуемо е, важно е, това е твоето и моето спасение и е лично, Павел казва, аз го видях, ние имаме историята на очевидци на спасението. И конкретни имена, конкретни неща, ако четете а, Евангелията миналата седмица, особено историята около Възкресение, ще видите, там се дават конкретни имена и случаи, какво точно е станало, с кой Исус е говорил и какво е било. Ако е лъжа, Исус отиде на едно място, говори с един човек, направи а, а, едни хубави думи, каза, направи нещо да го изцери и, и това е, ти нито знаеш кой е, нито къде е. Напротив, Павел казва повечето от които са и до сега живи. Павел казва, иди питай апостол Петър какво е видял. Иди питай Мария, майката на Исус, какво е видяла. Иди питай Тома какво е видял. Иди питай всички, които са. Иди ги питай. Това не е нещо, което е скрито, което е покрито. И Павел казва, може и мен да питаш. Аз лично го видях в моя живот. Та, може да заключим до тук. Апостол Павел казва, че християнството е исторически факт. Възкресението на Христос е исторически факт. Тоест, твоята е моята вяра. Не е само на едно разбиране, което е много хубаво за душата, което топли сърцето. То е основано на исторически факт, че Божия си е дошъл, живял, умрял и възкръснал за тебе и за мене. Това можем да сме на 100% убедени, че е исторически факт. Това е смисъла, който апостол Павел казва. И така, казва и така, било, че аз се трудих повече, било, че те, той за апостолите, така проповядваме и те, и аз, вие така сте повярвали, т.е. той казва, няма значение от кой си го чул, дали от апостол Петър, дали от апостол Йоан, дали си го чул от, от, от мене. Важното е това, което си чул. И е това, което си чул, е това, което ти носи спасение. Връзката ти, взаимоотношението ти с Господа, основана на смъртта и възкресението на Исус Христос. До тук отново повтаряме. Той слага основата. Възкресението е исторически факт. Доказуемо е. Има хора, които са го видяли. Може да идеш и сега да ги питаш. Също и аз, лично аз съм го видял. Така че нашите думи, не са важни, защото аз съм Петър, Павел или това, а защото сме видяли Спасителя и ви говорим, че наистина Той е жив. Следваща част на това, което обръщаме, апостол Павел казва, Добре, след като доказахме, че има възкресение, и ако за Христос се проповядва, че е възкръснал от мъртвите, то как някои помежду вас казват, че няма възкресение на мъртвите? Петър го видя, 12-те го видяха, Жените го видяха, аз го видях, Яков го видя, Йоан го видя. И как ви продължавате да казвате, че не е станало възкресението на мъртвите? Павел се очудва на, на това нещо и днешно време, аз ви казвам, продължава да има хора, които казват Христос възкресе, наистина възкресе, но продължават да казват, ма дали и е тъй, кой знае. Библията ни дава историческа, вярна информация, че Исус наистина е възкръснал от мъртвите. Павел казва, ако възкресение е Христово исторически факти има очевидци, един от които съм аз, как така се появи това лъжливо учение, че няма възкресение на мъртвите. И думата, която той използва е анатема, да бъдат проклети тези, които вярват в това нещо. А, накрая на това той ще каже, ако Христос не е възкръснал от мъртвите, напразна е нашата вяра. И наистина, вярата в християнството не се държи на чудесата, които Исус е направил, или на думите, които Той е казал. Тя се крепи на Неговото възкресение от смъртта. Ако Той е възкръснал, тогава Неговите думи са най-верните думи на този свят. Неговите чудеса са най-великите чудеса на този свят. Но ако не е възкръснал, той си става един обикновен учител от всички, които са били през времето, който е бил много добър и е извършвал чудни неща, но Исус е различен. Той е възкръснал от смъртта. И Павел започва да обяснява, ако ти казваш, че няма възкресение от мъртвите, а се държиш на... Че има карма, че има и такива глупости от източни учения. Павел казва, ако няма възкресение на мъртвите, той Христос не е възкръснал. Ако па Христос не е възкръснал, и започва да дава няколко неща, предупреждения, ако ти тръгнеш в това вярване. Ако Христос не е възкръснал, то е празна нашата проповед, празна е и нашата вяра. Какво означава това? Няколко неща. Ако Христос не е възкръснал, Бог не е победил смъртта и греха. Благата вест няма сила. Ако Исус не е възкръснал, нито в твоето, нито в моето сърце ще дойде някога. Всички те опитности, които си имал с Бог, и че ти е отговарял, че ти е топлил сърцето и че ти е радвал и това, ако Исус не е възкръснал, нито едно от тези неща не са верни. И Павел казва, празна е проповед, това, което ние ви говорим за Бог, няма никакъв смисъл, ако има гроб, в който са кокалите на Исус. И след това казва, празна и вярата ви. Нашата проповед е празна и вашата вяра също е празна. Стих 15 продължаваме нататъка. При това, ако наистина мъртви не възкръсват, ние излизаме лъжесвидетели Божии, понеже свидетелствахме за Бога, че е възкресил Христа, когато пък всъщност не е възкресявал. Ако няма възкресение, християнството не е вярно. Всичко, което християните казват на хората за Бог, накрая се оказва лъжа, което означава, че Бог не е толкова свят и ти не си толкова грешен. Живей, живей си, както си искаш в живота. Ако Бог не е толкова свят, аз не съм толкова лош, нямам нужда от спасение и сам мога да се оправя в живота. Та виждате, когато ние тръгнем да клоним към прераждане или към карма, ние... Примахваме цялата надежда от нашия живот. Извънеш надеждата ти не е в смъртта и възкресението на Исус, а е в твоите добри дела, че като се природиш ще станеш жаба или ще станеш гущери, ще станеш принцеса и после ако си лоша принцеса и ти нямаш никаква надежда в живота. На никой не можеш да се осланяш, на твоите сили, които много добре знаеш, че до никъде не стигат. Стих 16, апостол Павел продължава. Защото ако мъртви не възкръсват и Христос не е възкръснал, ако па Христос не е възкръснал, суетна е вярата ви, вие сте още в греховете си. Което означава, че ако Христос не е възкръснал, а ако ти умреш, ти отиваш в ада. Не е умрял за греховете, ти нямаш никакво спасение, не е понесъл и греховете си на тебе. И той не е това, което казва, че не е направил това, което казва, че е направил. Първо не е Божи син, второто отхвърляш, че той е поел твоите своите грехове върху себе си. И накрая се оказва, че Бог си остава свят, ама ти си оставаш грешен, виновен. Единственото, което има за тебе е пъкала в живота ти. Никаква надежда нямаш. И това апостол Павел казва, отхвърлиш ли възкресение Христово Край. Ти се връщаш в началото на първите учения, езически и всякакви, където няма никаква надежда и никаква радост. Толкова е важно Възкресението. Възкресението е Божия печат на увереност за Тебе и за Мене, че Исус е Изкупителят, от който имаш нужда. И че Той си е свършил работата като изкупител и може да си починеш в Неговото дело на спасение. Тоест, ти пред Бог няма нужда да се доказваш, за да можеш да спечелиш благоволението Му. Ти приемаш прошката, която ти е дадена и живееш с силата на тая прошка. С радост в Господа и с благословенията, които Бог дава. Та възкресение Христово показва, че Бог одобрява Исус като Твой мой заместител и изкупител. И нещата стават още, още по-сериозни. Вижте как продължава. Ако Христос не е възкръснал от мъртвите, тогава и уния, които са умрели в Христа, са загинали. Което означава, че мама, баба, дядо, Вуйчо, Леля, Чинка, брат ми, сестра ми, който друг слагаме, които са умрели във вяра в Христос, все още са в фада. Няма изход за тях. Ако Христос не е възкръснал от мъртвите, тогава и уния, които са умрели в Христа, са загинали. Обръщате ли внимание колко ам, строго, силно апостол Павел набива основите на християнската вяра към коринтяните. И основата е Христос умря, и Христос възкръсна. Това е нашата вяра. Всяко добро дело, което ние виждаме, има и други религии, които го правят. Всички морални учения, които има в християнството, има и други религии, които го правят. Но една единствена е тази, при която Спасителят е Бог. Той идва, умира за човека, а не човек за него. Това е друга разлика между религиите. И възкръсва от смъртта. И там е нашата надежда. Там е нашата отеха. Там е абсолютно всяка една радост в нашия живот. Та Павел казва, или възкресение Христово е Бог вдъхновено, или е лъжа. Не може да си между двете. Не може днес да вяраш в възкресението, утре да вяраш в прераждането, днес да вяраш в личната отговорност, утре да вяраш в кармата и в тия работи. Не може, казва Павел. Няма как това да стане. Бог ясно е изявил истината чрез Неговия си Син, Исус Христос. И ако само през този живот се надяваме на Христа, ние сме най- окаяни от всички човеци. Значи Павел казва, не само, че ако не е вярно, че ставаме лъжци спрямо хората, лъжци спрямо Бога, и че всъщност цялата ни вяра, цялата духовна опитност, която имаме е едно нищо, едно измислене на нашия ум и че нашите роднини, които уж са вярвали, накрая ще се окай, че отново са загинали и са в ада. Ами цялото страдание, цялото устояване, целите сълзи, цялото покаяние, всичко това, което минаваш, е било за едно нищо. Цялото ти ходене на църква е най-голямата загуба на време, ако Исус не е възкръснал от мъртвите. Апостол Павел, вижте през кой е минавал. Това е 2 Коринтин 11 глава. Юдеите ми удариха пет пъти по, 4, 4, по 40 удара без един. Смилат го от бой. Три пъти са ме били стояги, веднъж с камъни. Три пъти съм коробокрушенец, претърпял нощ и ден съм прикарал в морските дълбини. Много пъти съм пътувал, бил съм в опасност от реки, в опасност от разбойници, в опасност от сънародници, в опасност от изичници, в опасност по градове, в опасност по пустини, в опасност по море, в опасност между лъжебратя, в труд и мъка, често в дение, в глад и жажда, често в пост, на студ и в голота. Освен външните злополуки, прибавяха се всекидневните нападения и грижата за всички църкви. Павел казва, ако Исус не е възкръснал от смъртта, мен са били без причина. И страданията, и устояванията, и голотата, и, и в глада, и във всичко това, което съм бил, е абсолютно без причина. Павел казва, аз съм тогава най-много за съжаление. Ти и аз ще сме най-много за съжаление. Ако Христос не е възкръснал от смъртта, нашата радост не е била истинска. Обаче апостол Павел казва, но ето, Христос възкръсна от мъртвите и стана първия плод на възкресението на умрелите. Мили братко и сестро, тази вечер ние може да имаме пълна увереност в историчността, че е исторически факт възкресение Христово. Няма съмнение в това. Начина по който Павел го написва. Второто, от духовна гледна точка, ние можем да имаме пълна увереност, че ако умрем с Христос, ние можем да възкръснем с Него. Това е много важно. Да не го забравяме. Това е което означава за Тебе и за Мене. Ако Ти не умреш с Христос за себе си, Христос умря за греха, Ти трябва да умреш за греха. Знаеш нещата, с които страдаш. Ако не умреш за греха, няма как да възкръснеш с Христос. Чуйте апостол Павел в Римляни 6 глава 5 стих казва, защото ако сме се съединили с Него чрез смърт, подобна на Неговата, ще се съединим и чрез възкресение, подобно на Неговото. Христос умира за Твоя и е моя грях като поема цялата вина на греха върху себе си, за да може ти и аз да не изпитваме Божия гняв върху себе си заради нашия грях. Нашето умиране за греха е момента, в който казваме, до тук съм живял според страстите на моето тяло. От тук нататък аз искам да живея за Той, който даде живота си за мене и умря за мене и възкръсна за мен. Апостол Павел каза, Моя мил спасител. Исус Христос. За когото всичко щетох за измет, за буклук, само едно. Христос да придобия. И накрая казва, също и във възкресението му да се уподобя. Това, което искам да разберем И не е като си излезем тук да си кажем е, наистина вече Възкресение е Христово исторически факт, няма прераждане, няма карма, обеден съм, не. Това е важно да го знаем. Но има нещо по-важно. Ако не се съединиш чрез смърт подобна на неговата, ако ти не умреш за греха в твоя живот, няма как да се съединиш във Възкресение подобно на неговото. Няма как да имаш надежда в живота. Няма как да имаш радост в живота. По-нататък апостол Павел и с това завършвам, казва, ако живее във вас духът на този, който е възкресил Исус от мъртвите, то същият, който е възкресил Христос Исус от мъртвите, ще съживи вас и вашите смъртни дела чрез духа си, който живее във вас. Възкресение Христово е на 100% исторически факт. Съмнение в това няма. Въпросът, който е за теб и за мен е тая вечер е. Ти са разпнал ли си, умрял ли си за греха? И живееш ли за Бога? Живеем в общество, където трябва да умираш за родината, трябва да умираш за църквата, трябва да умираш за Бог. Четейки Библията, ние не виждаме такова нещо. Ние виждаме друго. Бог не иска да умираш за Него. Той умря за тебе, за да може да живееш за Него. И силата да живееш за Него, текста ни казва е, чрез духа, който живее във вас. Молитвата ми е тая вечер. Никой, който се излиза от тук, да бъде лишен от Божия живот. Моля ви, мили братя и сестри, приятели, покайте се за греховете си. Възкресението е вярно. Христос е понесал нашата вина. Но ние трябва да приемем този подарък. И той си приема, като казваме, за да приемеш този подарък, ти трябва да изхвърлиш стария. За да приемеш Божия живот, трябва да спреш с стария. Това не означава, че трябва да се откаже от мъжа си. От... Не, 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 не. Господ живее ли в тебе, ти ставаш перфектната майка, перфектния съпруг. Перфектната съпруга. най-добрия работник ставаш ти. Най-добрия гражданин ставаш. Защо? Защото в тебе живее Божият дух. Той ти изобличава, когато грешиш. Той ти напомня Христовото Слово в трудности, когато изпаднеш, когато си в такава шаш паника и не знаеш за какво да се молиш и по принцип може да не знаеш за какво да се молиш. Божия Святи Дух се моли вместо нас, като ни помага в нашите неизговорими стенания. Живота по Бога е невероятен живот, но започва с Христовата смърт и Христовото възкресение. И за тебе и за мене. Започва с моята смърт към греха, и след това аз започвам да живея нов живот с Божия свят и дух, който ми дава силата да живея по Бога във всяка една част от Но Христос е възкръснал от мъртвите. В съмнение в това нека нямаме. Нека да го приемем за Господ и Спасител.